Здравейте, драги зрители! На 7 декември започва обедния блок на телевизия Шумен. Аз съм Светлана Крумова. Днес в предаването ще обърнем внимание на 40 години от откриването на къща-музей Добри Войников. Ще ви направим и част от церемонията Дарител на годината, която се проведе с нощи. Мои гости ще бъдат и ученици от средно училище Сава Доброплодни, носители на първи места в турнира Джон Атанасов. Както знаете от новините на телевизия Шумен, на 5 декември къща-музей Добри Войников отбеляза 40 години от откриването си. Празникът премина с богата програма. За всичко това ще ни разкаже уредникът на къща-музей Добри Войников Нора Марчева. Здравейте и добре дошли! Здравейте, благодаря! Празника премина с много настроение, с много вълнение, с много изживявания, защото 40 години това е един сериозен период. В сравнение с човешкия бих казала, че прекалено много. Затова имаше приятни емоции и ние трябваше да го отпразнуваме, да отбележим тази годишнина. Емоцията беше и в приготовленията, в програмата, в участниците. Така че бяхме всички щастливи този ден. И най-вече удоволствието беше от това, че присъстваха хора, които всички бяха дали нещо за създаването не само на къщата, за културния живот в нея, за закупуване на оригинални неща, документи от миналото, примерно, които вече са заведени към нашия фонд. Така че всички изпитвахме едно особено задоволство, че сме помогнали къщата като музей да бъде създадена и по този начин да се популяризира голямото дело на един велик българин, а това е Добри Войников. Ние ще се върнем в конкретика да говорим и за самия празник, но аз искам да ви върна назад в годините и в самото начало всъщност. Какво не знаят шуменци за къща-музей Добри Войников? Надявам се повечето да знаят. Но къщата музей е открита като музей с експозиция Добри Войников на 4 декември 1976 година от големия български композитор Панчо Владигеров. Ние направихме тържеството на 5, защото 4 беше неделя. Но къщата, изключително интересно е това, че музеят е уреден в къщата, която е дом на Добри Войников. Той е паметник на възрожденската архитектура и строен лично от него през 1862 година. Определено мога да кажа, че цялата автентичност на къщата е запазена, що се отнася до външната фасада, докато вътре, разбира се, подредбата вече е различна. Показани са документална експозиция, битова експозиция, която разкриват живота и личността и творчеството на Добри Войников. Но къщата... Войников живее много кратко в този дом. 1862 строи, 1864 година емигрира в Браила и по-късно, когато се връща в Шумен, 1875 година, той работи като учител в девическото училище до започване на руско-турската освободителна война. Понеже идването му е свързано с това, че той е руски поданик, в началото при обявяването на войната той заминава за Румъния и след връщайки се с един руски разузнавателен отряд в България, той вече не живее в Шумен, а живее в Велико Търново. Така че животът му в този дом преминава приблизително около 4 години. След неговата смърт, къщата се наследява от съпругата му и по-късно тя я просто продава на негов родственик, който живее дълги години. Следва по-късно реставрация, разбира се, на къщата, но до 1858 година тук живеят, в нея живеят родственици на Добри Войников и чак в късната 1976 година вече е открита като къща-музей Добри Войников с експозиция, нали, Войников енциклопедична личност. Как се стига до участието на Панчо Владигеров в откриването? Да, ще спомена, значи това не е случайно, защото името на Войников е свързано с много дейности в нашия културен живот през Възраждането. И много малко се знае, че Войников има
изключително голям принос за развитието на музикалната култура по това време. И просто искам така да нахвърля няколко факти. 1851 година в Шумен се създава първият български оркестър под влиянието на унгарският емигрант Михай Шафран и един от оркестрантите е Добри Войников. Предполагаме, че един от така добрите оркестранти, музиканти, защото след заминаването на Шафран за Цариград не е друг, а Войников наследява диригентската палка и той се очертава и като пръв български диригент. Пръв български композитор за Възраждането, създал първият ученически хор, първият ученически оркестър, написал първите училищни песни. Така че виждате, че приносът в това отношение е голям. И тогава беше поканен Панчо Владигеров като една личност, бих казал, продължител на Войниковите музикални и възрожденски традиции. Пак да ви върна в началото на всичко това. В предварителния разговор така вие казахте, че трудовия ви живот е минал в тази къща. Всъщност, колко уредници е имала къщата Първият уредник на къщата се казва Канабойчева. И когато Панчо Владигеров преряза лентата и откри вече експозицията, той вдигна един голям железен ключ, който все още го съхраняваме в къщата и с него заключваме вратата на музея. И казва, ето този ключ, който подарявам на стопанката на този дом. Но ни, разбира се, така като под формата на друга сентенция си казваме малката стопанка на голямата къща. Така че това остана и Бойчева, която работи така, може би след откриването около 2-3 години, тя замина за София. Аз, разбира се, имах удоволствието да започна работа с нея и да присъствам и на част от закупуване на нещата, на уреждане на нещата в самата къща музей. И наследих, бих казала, този възрожденски ентусиазъм, този план, в който тя носеше със себе си. Така че до ден днешен аз съм все още уредник на къщата музей Добри Войников. Промени ли се по някакъв начин емоцията ви от ден първи до сега? Емоцията при откриването беше голяма и аз дори споделих тук наскоро, че повече се радвах, че се намирам в близост до такова величие като Панчо Владигеров, чак не усещах, нали, самото откриване на къщата музей, защото все пак това беше нейна рожба. Но в последствие трябва да ви кажа, той ми е по-скъп от собствения дом. Повече се грижа за него, повече и аз се чувствам не толкова като уредник, колкото като един стопанин, който съхранява ти, който обогатява ти, за който милее ти. Аз страдам, ако някой посетител откъсне малко от свече от градината. Дори и това. Казвам, не бива, не може. Той цвети, за да се радва. А камо ли ако вътре се докосна до някои неща, до някои експонати. Макар че докосването до тези оригинални неща, останали от Войников, от неговото семейство, те носят невероятна енергия. И когато е свързано с определени спомени, аз мисля, че посетителя така се чувства много променен от докосването до това минало. Напълно е възможно, да. Всъщност, в крайна сметка, посещавайки което и да е място, възможността да пипнеш, да се докоснеш до предмет, да си не е с някаква емоционална стойност. Така и мисля, че те се чувстват щастливи. Аз, примерно, им давам възможност да посвирят на пианото. На флейтата не може, защото тя е от дърво и вече е променена. Но, примерно, да докоснат чашите, от които са пили, да кажем, Васил Стоянов, Васил Друмев тук, Войников, като са идвали на гости в неговия дом. Да докоснат криворазбраната цивилизация, първо издание, издадено в Букурещ 1871 година, до други негови драми, до бинокъла театралния. Изключително много ценни неща има и богат фонда, макар и не притежаваш огромно количество основни фондови единици, всичко е изключително ценно и много скъпо. И вещи, и документи, и кореспонденция, която е водена между големи личности през Възраждането и Войников. Писма на Добри Войников. Страшно много богат документален снимков материал. Една част е показана, но много малка, защото
Мястото е сравнително малко в една къща, а голяма част е обработена и тя се съхранява в фонда на нашата къща-музей. А през годините имало ли е и въобще как издирихте всички артефакти, които и се съхраняват и в къщата музея, и в фонда? Имало ли и дарители, които са ви помагали в това отношение? Да, благодарение на тях ние получихме много неща, но дарителите се оказаха родствениците на Войников. Значи къщата започна, идеята да се направи тази къща е било чудесно в този период, защото днес почти няма вече близки така родственици до Войников, които да са съхранили не само някоя вещ или документ, а спомени за него. Защото това е нещо много силно и голямо преживяване. Но родствениците дариха голяма част от нещата, които се намират особено в експозиция и една част вече във фонда. Разбира се, не само те. Имаме много дарители от Шумен, също, които са направили така интересни дарения и които дават възможност да се така да преоткрием Войников в още много други области, в които той е работил. Още така в самото начало на нашия разговор така съвсем дойде така да ви попитам всъщност къде е живял преди това, преди да построи тази къща. Значи Добри Войников е живял в една малка еднокатна къща, която се намира непосредствено до зида в двора, днешния двор. Тя по-късно е съборена, но като казвам по-късно, тя е съборена някъде около 1976-1977 година. Нали, къщата. Там са живели неговите родители, там са живели неговите две сестри, те са три деца. И по-късно, когато той завършва Френски колеж, идва в Шумен, започва да работи като учител. Това е 1858 година. И е записал в личния си тефтер, че пише точно така: захващам да работя в школето в Шумен в 1858 година. И в страни е написал 300-та гроша, които той получавал като учител. Обаче на следващата 1859-та, до тогава е бил директор Сава Доброплодни, той напуска, Войников става директор, приема този пост и пише 400 гроша. Така че той е спестил част от учителската, от директорската заплата и е вложил в строителството на този дом, за който говорихме, че е строен 1862 година. Правя веднага паралел към днешно време с учителска заплата и възможност за спестяване, така че да си построиш къща. Дори е купил и едно бюро, изключително ценно, много красиво шкаф-бюро, а то е било притежание на гръцкия владика Вениамин. И е записал в бележника, че го е закупил точно за една директорска заплата, за 400 гроша. Войников е интересна личност и от тази гледна точка, поет, музикант, нали, композитор, а всъщност той в този тефтер негов записва точно всички разходи и приходи, какво е получил, какво е дал. За строителството на къщата, с точност, на работници, на материал. Страхотен финансист в това отношение. Ето една друга страна, която е също непозната за Войников. Да поговорим за празничния ден. Много гости имахте. Изключително приятна програма. Получихте и много поздравления. Предлагам ви заедно с нашите зрители да видим и чуем госпожа Донка Иванова, която уважи събитието. Да, с удоволствие. Бих искала да ви поздравя с годишнината от създаването на къщата музей. Да ви поздравя за това, което правите и изпълвате със съдържание живота тази къща. Към вас, уважаеми представители на регионалния музей, бих искала да се обърна, както и към представителите на община Шумен, да изразя задоволството си от това, че всичко, което имаме от нашето и сме наследили от нашето възрожденско историческо минало, наистина правите, полагате усилия, правите всичко възможно наистина, всичко това да е живо и по този начин да се представя на следващите поколения. Аз мисля, че колкото повече се отдалечаваме от нашето възраждане, толкова по-отговорно става по възможно най-достъпния и най-атрактивния начин да правим съпричастни, да запознаваме, да увличаме младите
в нашето минало и да ги правим достойни граждани на Шумен и на България. Хубави думи, най-вече и свързани с опазване на това, което имаме и предаване на наследството на младите. Вие в този ден също така, аз като външен наблюдател от това, което успях да видя, правихте това. Именно с участието на всички онези хора, които се включиха в вашия празник. И ученици, и студенти. Първо искам да кажа, че за мен беше невероятна чест и удоволствие да присъстват част от ръководството на нашия град. Защото това беше... Това означава, че къщата музей има свое завоевано място в културният живот на града. И ние правим всичко възможно къщата в нея да има живот. Това е най-важното. В нея да идват и млади, и стари, както казва и Добри Войников, да се докосват до тази епоха, до това минало, да преоткриват Войников. И аз винаги казвам, за своя изключително кратък живот, 20 години, той почва 1858, умира по време на войната 78, той е създал толкова неща, очудващо, и ни освен едно поклонение към това велико дело, не можем да имаме. Така че радвам се, че музеят винаги се посещава от много ученици, от много студенти. Правим открити уроци тематични. Но искам да ви кажа, че той е посетен от толкова културни личности. Примерно една невероятна среща с Елисавета Багряна в далечното минало, с Парашкев Хаджиев, с братята Емил и Владимир Георгиеви, които помогнаха да уточним изговора на фамилията. Нали, как трябва да бъде Войников или Войников. Така че до още куп много интересни личности. Докосването до тези, до духовността на тези хора е нещо невероятно, освен примерно аз като работеща там, но те просто оставят нещо част от себе си. Част от нашето историческо минало. Част от духовността на възрожденския дух, от който ние имаме нужда. Ето вече наблюдаваме и гостите, за които споменахте, и част от концерта, който, мисля, че тук ученици се бяха включили в него. Участваха. Всъщност, аз поканих всички, които имат отношение към къщата и които са дали нещо за нейното съществуване и нейния живот. А в програмата участваха ученици от школата, музикалната школа по изкуство в нашия град, която носи името на Настас Стоянов, който е племенник на Добри Войников. Те винаги са присъствали в концертната програма, в нашите тържества, при отбелязване на годишнини на Войников, на къщата музей също така, по други поводи, нали, тематични, когато сме имали. Присъстваха и студенти също така. Трябва да ви кажа, че Войников е започнал за пръв път да свири на флейта в оркестъра на Михай Шафран и аз винаги държах да има едно музикално произведение на флейт. Той път госпожа Маргарита Рачева, която е преподавател в университета, беше подготвила невероятни изпълнения. Флейта и китара, флейта и пиано. И хората, просто музиката докосва техните сърца и те изпитват невероятно удоволствие. Ще ви върна на думите ви от преди малко с изясняване на името на Добри Войников. Всъщност имаше такива колебания, но те защо в крайна сметка се появиха? Имаше преди много години. Да. По повод и то конфликта беше започнат от специалисти литератори. Защото ако е от войн или войник, ударението се променя. Но има една такава позиция, че когато дадена личност е добила вече някаква общественост и изговора е бил определен Войников, а не Войников, ние просто сме длъжни да уважим този изговор. И още повече, Войников и неговите родственици споделят, че никога не е съществувал проблем относно изговора на тази фамилия. А тази фамилия идва
от предците на Войников, които са родени в едно село Инджик, това е днешното Васил Друмево, и там е имало професионална армия. Предположението е, че част от неговите родственици са били войникани, професионални войници, откъдето идва и фамилията Войников. Но ние успяхме да наложим изговора да бъде, това е едно уважение, ако самият Войников е изговарял така. Безспорно функцията на една къща музей не е тя само да привлича туристи, а и за това, което говорихте и преди малко. Средище на и културни събития. Да. Културният живот е изключително богат. И за тези 40 години са направени толкова разнообразни прояви, които просто са останали така, са оставили дълбоко впечатление в шуменци. Ние правим вече нощ на музеите. Вие знаете за тази традиция, която е чудесна и която винаги изненадваме с нещо ново, с някаква нова експозиция или изложба, която сме правили. Част от фонда на музея, на историческия музей, който е изключително богат, вземаме, правили сме изложби от порцелан, невероятни красиви, нарязани бродери, наживици. А с клуб Българка към читалище Напредък сме правили просто невероятни неща. Хубавото беше това, че те вземаха мотиви от фонда на историческият музей и изключително стари модели, които правиха нови възстановки, за да останат за новото поколение, за да видят какво е сътворено, какво е направено, каква красота, какви фигури, какви цветове приливащи се има. А брюкселската дантела, когато идва в България, тя започва за пръв път в Калофер. Затова ние казваме калоферска дантела, а това е брюкселската. И ние сме правили толкова невероятни неща, дори с практическо показване, как се създава тази красота от клуб Българка. Така че това бяха невероятни неща. Много неща в читалище Добри Войников. Там връзката е много силна. Просто ние работим като едно цяло. И всички изяви сме ги правили почти общо, така взаимно, защото и те като читалище, Войников като един от най-големите така активни читалищни дейци, един от организаторите на едно от читалищата в Шумен, по това време. Така че неговия принос е толкова голям и справо това читалище, най-старото и голямото, носи тук в нашия град неговото име. Така че сме правили изключително разнообразни и интересни прояви, които са радвали сърцето и душата на шуменци. Надявам се да е така. Любопитно ми е обаче от какво се интересува туриста, масовия посетител, този, който идва в къщата музей. Той знае много малко за Войников. Възраждането е много далечна епоха и младите хора не толкова са запознати или пропускат много неща. И когато влязат в този дом, те усещат атмосферата. Атмосферата е силна. Първо, като паметник оригинален къщата, сградата по-точно. Второ, вътре са показани толкова автентични, толкова неща, свързани с живота и личността на Войников, с неговото семейство, с негови близки. И когато започна да говоря, и когато споделям целия културен процес, поне за Шумен, през Възраждането, какво е станало, че това е открито, онова е първо, Войников какво е направил, какво е работил, те казват, ами ние знаем само, че той е свързан с театъра. Да. Но дори не знаят винаги за драмата, не знаят, че той е създател на Българското книжовно дружество, днешната Българска академия на науките. Това са били Войников, Ботев, Друмев и редица други наши личности по това време. За тях това, че е участник в освободителната война, че е направил много, че умира като директор на сиропиталище в Лясковския манастир, че е поставил наистина и основите на българския наш национален театър. Една невероятна. И те просто унемяват вътре в залата. И когато казваме, това е на Войников, ето, до това се докосвате. А тази година отбелязваме и 145 години от създаването, от отпечатването на Криворазбраната цивилизация, което бих казала, че е най-големият успех на Добри Войников в драматично отношение. Споделям и това, че той самият е бил така много критичен към работата си на творец, на драматург. Той дори казва, аз пиша драмите,
те да се поставят на театрална сцена, да носят необходимото настроение и самочувствие, необходимо за българите. И казва дори, оставете тези, примерно, райни княгини, Малакови и други, нали, те са само за мимолетна нужда. И той винаги е така бил убеден, и аз вярвам в неговите възможности, че по-късно той ще напише едно истинско драматично произведение, което може би по-късно пише и Трумев Иванко, а пък и Криворазбраната цивилизация като един връх в неговото драматично, драматургично развитие. Аз съм сигурна, че и една част от зрителите научиха много покрай този разговор за личността Добри Войников и за поводите, а пък други си спомниха за поводите, с които имаме да се гордеем. Аз се надявам да е така и очаквам да има повече хора, повече посетители, които да прекрачват дома на Войников и да се докосват до неговия възрожденски дух. Имаме нужда днес от това. Искам само на финал да ви попитам, какво е да работиш от откриването на един такъв музеен комплекс до сега в него? Ами за мен е просто любов. Любов от възраждането, любов от цялата история за този период, любов към родината, любов към всичко, но преди всичко към историята, за да докажем, че има личности, които не само са давали живота си, нали, но те просто са дали толкова много за цялото просветителско движение в нашия град, защото в край на краищата първо е образованието, просвещението и след това е изключването в борбата. Но за мен работата е била любов. Благодаря ви за този изключително интересен разговор. И аз ви благодаря. А ние, уважаеми зрители, продължаваме нататък. Знаете, вчера бяха отличени едни от най-добрите дарители на област Шумен. Предлагам ви в следващите минути да видим кадри от церемонията. На официална церемония с нощи в Драматично куклен театър Васил Друмев бяха отличени 10 от най-големите дарители в Шуменска област. Традиционното за града събитие бе организирано от Общинска администрация, а кметът изрази своята признателност така. Заставам пред вас с поклон към вашата щедрост и към всичко това, което правите. Искам от името на общината, от името на всички шуменци, да ви благодаря за вашата съпричастност, за вашата дейност, въпреки трудните условия и трудните времена, в които живееме, искам да ви кажа, че дарителите растат. Тази година дарителите са станали с 20 повече. И всеки един от вас е дал според възможностите. На всеки един от вас благодарим. Искаме действително да направим града ни по-хубав. И това ще стане с вашето съдействие. Още веднъж използвам възможността в навечерието на настъпващите коледни и новогодишни празници да ви пожелая много здраве и успешна 2017 година. Плакет и сертификат за благодарност получиха нотариус Асия Асенова, Алкомет АД, Херти М ООД, Фикусота ООД, Теси ООД, Трънчев ООД, Лавена АД и Станчев 65 ЕООД, както и училищните настоятелства при основно училище Свети Свети Кирил и Методий в село Царевброд и при девето основно училище Панайот Волов в квартал Дивдядово. Един от късметите, които съм имал, е, че съм избрал град Шумен. Шумен винаги ще остане в сърцето ми и ви благодаря, че ме направихте шуменец, каза Фикрет Индже при връчването на отличието. Аз не обичам думата дарение или помощ. Приемам нещата, които правя като социална отговорност. Проекти за социална отговорност. Всяка фирма е отговорна към града, в който живее, към обществото, с което живее. И аз се мъча, доколкото е възможно да дам това от себе си. Благодаря на господин кмета, на неговите заместници и на всички приятели, които са тук. Дай Боже до година да говорим за по-голям брой. Хубава вечер на всички!
На различни и значими обществени каузи са се отзовали тази година 169 фирми, сдружения и граждани, като дарителите през 2016 с 20 повече в сравнение с миналата година. Както анонсирах в самото начало на предаването, отлично представяне на учениците от Средно училище Сава Доброплодни на есенния турнир по информационни технологии Джонатан Асов в София. Приятно ми е да посрещам моите следващи гости тук в студиото. Мадлена Станчева, преподавател по информатика и информационни технологии в Средно училище Сава Доброплодни. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря. И носителите на първи награди, Ивана Великова от 9-ти клас и Мартин Дервиш от 10-ти клас. Здравейте и на вас! Здравейте! И честито победители! Благодаря! Да започнем от там обаче. Първо да разкажем малко повече за това как протича самото състезание. Състезанието превъртано се подготвят проекти и на място се представят пред жури, като направленията са уеб приложения, мултимедийни презентации и настолни приложения за компютър. От кога започва вашата подготовка за това състезание? Как решихте в коя от категориите да се включите? Като цяло заедно работихме и миналата година и от около 5 години работя за интернет приложение и затова решиме просто категорията интернет приложение. Иначе работим, мисля, че от началото на август месец. Някъде от към лятото, да. Нека да погледнем към снимки, които имаме ние от самото състезание, пък вие да ни разкажете за самата атмосфера, след което ще ни представите и това, с което сте участвали. Да започнем от там. Всъщност, есенен турнир, кога се провежда той в София? 2-4 декември. По принцип е първата събота и неделя на декември, да. Тоест съвсем скоро виждаме наградите вече, които получават победителите, нали така? Да. Това ваш съученик ли е? Да, един да, от това е един от съотборниците, цял екип. Това е връчване на наградите. Това са по-малките участници, които ги следват най-плътно. Всъщност целият отбор е от средно училище Сава Доброплодни. Да, точно така. Ето, това отбора. Е пълният отбор. Да, това е отбора, който представи Сава Доброплодни тази година на турнира. И от тези 7 души, всъщност, всички са, виждаме, с грамоти и да. Кои са, с какви награди са? Те са с първо, както разбрахме, две момчета има с второ и момиченце, което е с трета награда, както и една специална награда. Тоест всички с награди? Да, всички с награди. Няма дете и участник от отбора без награда. Преди малко видяхме, може би, представянето на... Да. Един от участниците, да. Ето и тяхното представяне в момента върви. А тук сте? На награждаването. Добре, хайде да ни разкажете сега с какво участвахте вие. И какво е толкова предизвикателното на вашия проект като цяло, да го кажа така, че спечелихте награди? Проектът е за създаване на портфолио и уникалната част е от това, че специално е проектиран само за създаване на портфолио. Има отделни проекти, нали, завършени продукти вече, които предлагат също, но не са толкова предназначени за портфолио. Като при нас сам попълваме необходимите данни и се генерират портфолиото. А понеже виждам, че започваш да показваш нещо на своя лаптоп, ще помолим само оператора да насочи камерата към устройството, така че да могат и нашите зрители да... Може би по-уникалното е, че може би той трябваше да го обясни, че насочихме самия сайт към работодателите.
Тоест, това е полезността в... Да, портфолиото да достигне до работодателите и те да могат да изберат най-подходящите кандидатури. Да не се налага да пускат обяви, примерно в интернет, търся служител, а просто да получават служителите, които са най-подходящи за тяхната позиция. И оттам те да си изберат хората, които да дойдат на интервю. И да се свържат с тях. И всъщност не ти да търсиш работодателя, а работодателя той тебе да те търси. Точно, ако правилно разбирам, това е, мога ли така да се изразя, това е една платформа, която може да събира портфолио на N брой хора, която да е достъпна от работодателски организации и на определени филтърен принцип, да речем, те да избират кого да наемат на работа. Да. Можем да покажем вече слайдовете, предполагам, това, което... Да, това е панел, от където може потребителя, след като е създал портфолиото, да си сменя данните. Тук данните за него, уменията му, може да ги редактира и стрила. Съвсем елементарно. Да, за... направени хора с нула знания да могат да работят. Както виждате, трудостаж също се добавя лесно. Това е, да, мога ли така да се изразя, една виртуална автобиография на... Да, може би на имитира биографиите, които примерно хората си пускат в Jobs.bg. Само, че разликата е, че там те просто попълват и генерират автобиография, а сега просто правят професионално портфолио, което направо достига до работодателите. Как ви хрумна тази идея, Ивана? И всъщност всичко започна от мене, като в края на миналата учебна година около мене имаше доста проблеми с създаването на портфолио. Първоначално идеята беше нещо като социална медия, само че за хора на изкуството. Понеже до сега не съм виждала онлайн портфолио на някой, който се занимава точно с това. И затова говорих с ръководителя ми и с Мартин и стигнахме до идеята за този проект. А вие сте в различни класове. Как се събрахте като екип? Не случайно. Значи с него работи от 6-ти клас, а с нея от миналата година. При нея така възхода беше много бърз. Още миналата година на Джонатан Асов отново се класира на първо място. И съответно видяхме някакво сходство между модела на работа и тази година решиха да работят заедно. Лесно ли се създава едно такова приложение? Изисква много труд и много безсънни нощи минаха за това състезание. Най-вече безсънни нощи. Разкажете ни малко от кухнята, всъщност как работите? Първоначално заедно създадохме, проектирахме всичко, написахме на листове и оттам имаше много грешки, някои неща нямаха логика и ги махнахме за това. След това тя направи дизайна и през това време аз писах кода и усъвършенствах това, което сме направили. И цялата тази дейност, доколкото разбирам, отнема повече от половин година, около половин година, един такъв период. Зависи и темпото на работа, нали, защото нали, по едно време може да ти върви по масло, но след това да попаднеш на подводни камъни. Да не говорим, че проектът не е досъвършен. В смисъл, те смятат много да го доразвият. Сподели по-нататък идеята. За работодателите мислим да добавим и изкуствен интелект, чрез който системата да предлага според това нашата информация за портфолио, да предлага най-подходящите кандидати за работа. Самият изкуствен интелект ще предложи на работодателя. Буквално той ще свърши работата вместо него и той вече просто от съвсем малко избрани ще може да се избере. Звучи чудесно, но аз към момента не знам да има подобен аналог. Поне в България не знам да има. Да, точно в България няма, но в чуждите страни има системата, където попълваш данните си и при теб идват работодателите. И ние затова създахме българския пазар да има
подобна система. Или всъщност това е първата такава система на българския пазар? Какви са стъпките, какви са начините от тук нататък това приложение да бъде реализирано на практика? Защото казахте, че към момента все още предстоят доработване. Още има да се доразвиват някои функционалности, като за тимите, и да се пусне за разработчиците и те да добавят нови теми. След това трябва да пуснем реклами по медиите и така нататък. Рекламата е една от задължителните части, така че един продукт да стане... Да бъде успешен. Да. Колкото се може повече хора да научат за него. А каква беше конкуренцията? Как видяхте вие другите участници? Категорията, в която ние се състезавахме, беше от 9 до 12 клас и това наистина ни създаде трудности. Но все пак и при положение, че проектът ни беше все още не чак толкова развит, нямаше какво да покажем. И смятаме, че се справихме доста добре. И вие сте се справили отлично, като сте на първо място. И не съвсем да нямат какво да покажат. В смисъл искат да кажа, че проектът не е доразработен, не е напълно вече функционален, но пък той е доста сложен. Има доста за развиване. И от такава гледна точка, като си има в предвид, че категорията е 9-12 клас, мисля, че представянето им е повече от блестящо. А другите приложения на другите участници с какво бяха свързани? Имаше системи за управление на дронове, имаше за... Виртуална оптика ли беше? Виртуална оптика? Виртуалната тетрадка на един оптик, мисля, че беше. Да, виртуалната тетрадка на един оптик. И проектът беше свързан относно това, че оптиците имат доста тетрадки и пишат много, нали, материал, свързан с техните пациенти. По този начин да им се улесни доста работата. И като цяло доста интересни приложения, които могат да намерят наистина място сред всичко останало, което има на пазара. То това е хубавото, не само провеждане на едно такова състезание, където се виждат и отсяват едни проекти, но всичките тези проекти да бъдат реализирани след това, защото, нали, ето както научаваме, вие сте направили нещо, което до този момент го няма в страната. Да, интересното е, че той лично използва проекта, който беше изградил миналата година и надгражда върху него вече втори проект. Всъщност използва единия на базата, т.е. има развитие. Вижда се, че работи по това, което е почнал, а не остава само с едно състезание, на което се явяват всички ученици, примерно, и след това до тук. Просто... Да кажем малко и за другите участници от отбора. Всъщност те в кои направления си изпечелиха наградите и за какво? Значи, по принцип, те са в категория мултимедия, 5-8 клас. И техните приложения бяха насочени към училище, към образованието. Това са интересни такива виртуални тетрадки. Едното беше по химия. Дали така по химия, химичната лаборатория, другото е насочено към правописа, с който учениците в момента имат доста голям проблем. И да им бъде интересно в часовете, знаем, самото поколение е малко по-насочено и интерактивно, и просто да бъде по-забавно в часовете и с лекота да влиза в часовете по български, по химия. Показвани са приложенията, има интерес към тях. Я ми кажете сега вие двамата, как така в училище, което по принцип е популярно с други дейности в областта на музиката, танца, вие изпъквате като математици? Не сме точно математици, аз сме информатици. Да, грешка, аз се изразих неправилно. Не сме в... така паралелка с информационни технологии и изобразително изкуство, но преподавателите ни са компетентни наистина, не са само за изкуствата, има и добри математици, информатици, и те ни подготвиха добре според нас.
И при всички положения трябва да имате интерес към това. Имаме. Наистина. Не, може би училището наистина е по изкуствата, но точно този профил доказва връзката между двете изкуства. И много често се опитваме, нали, да убедим учениците, че човек трябва да може и да рисува, и едновременно, нали, да може да си работи на компютър и да се създаде някакъв продукт. Тоест, двете дисциплини са много тесно свързани. Да, и това тук е говорил и Ангел Ангелов, който е ваш колега, че наистина между изобразително изкуство и информатика има много тясна връзка. Няма как обаче да не ви попитам за нещо, което стана ясно вчера. Всъщност, и понеже вие сте в точно тази възрастова група, която присъства в огромния си процент в това изследване, което говори, че 41,5% от учениците на 15 и 16 години могат да четат, но се затрудняват да тълкуват прочетения текст. Задавам ви не случайно този въпрос, защото тук в това студио са влизали много успешни ученици и знаем и за успехите и на информатиците ни, на математиците ни. И аз някакси не мога да си представя, че едни успешни деца така се случва да попаднем в нашата държава и да сме на последно място в куп други с липсата на грамотност. Някакси са ми несъвместими тези неща. Вие вярвате ли, че такива касации са реални? Всяко. Защо не? Не сме много съгласни с тези класации. Все пак те не мисля, че отразяват всичките. Тези по-напредналите ученици са малък процент, но трябва да се изявят по-добре според нас. И всъщност малкия процент успешни трябва да докаже, че и другите могат да са успешни също и нищо не им пречи. Може би базата се за сравнение е много малка. Тоест, извадката, която се прави сред учениците, е на много малък процент. Извадката не се прави, примерно, от всички паралелки, се вземат конкретни паралелки от училища и на базата на тях се вади някаква статистика. И може би оттам идва случайността. А ако може би се прави извадка от всички паралелки в всеки град, тогава статистиката ще покаже съвсем различно. Но да се конкретизира точно определени паралелки, винаги се прави на такава база. Избира се случайна паралелка. Но естествено в живота има по-добри хора и по-слаби в дадено отношение. Може би тази паралелка, която са избрали, примерно в момента е с насоченост, ако ще е музика. Тоест те са по-слаби, да кажем, в дадено отношение, но са по-добри в друго. И не можем на тази база да правим обща статистика. Аз също някакси така по-логично не мога да ги съотнеса нещата при положение, нали, че поне за мен логиката е такава. Ние имаме много успешни деца, които по целия свят печелят редица състезания. В един момент се оказваме на дъното на някакви класации, в които, нали, че не можем, децата ни не могат да мислят. Да, те не изостяват, но пък не могат да се справят с нещата от живота, така да кажем. Не, съвсем така. Все пак всичко е на базата на някакви проценти, както казвам, статистика. Може би човек трябва да попадне в образователната сфера и да погледне отвътре, както се казва, нещата. И когато погледнем учениците отвътре, виждаме, че всеки човек има силната си страна и може би затова в другите държави се стремят точно към това, да покажат силните си страни. И при нас има силни страни, които би трябвало да изтъкваме. Не постоянно да изтъкваме негативите на нашата нация или на учениците. Постоянно, поне в моята работа, се опитвам да им дам позитивното. Тоест в какво те са добри, а не в какво не са добри.
И как едно нещо не може да стане, трябва да стане. Това, което съм забелязала, че колкото повече ги амбицираш, им казваш, че са по-добри, те стават наистина по-добри. Докато когато повтаряме негативното, те наистина се отчаиват, защото не могат. Да кажем и думата не мога, значи, абе, явно, че няма да стане от мен и това е. И може би и те постигат това, защото постоянно им се казва колко много могат, ама могат още повече със сигурност. И наистина винаги може и още повече да постигнеш. Така, особено когато мислим, че чашата не е наполовина празна. А кога очаквате, така, кога предвиждате да приключите с този проект? Не мислиме да приключваме, да пуснем продукта. Може би май месец или юни месец някъде продуктът ще е напълно готов и можете да видите вече рекламни материали познати. И какво работите освен този продукт към момента? С какво друго се занимавате? Или сте се отдали изцяло на това да го приключите? Да, като цяло се опитваме да приключим с продукта възможно най-бързо, за да може да се фокусирам върху аудиторията и според това да обновявам продукта, за да може да бъде по-успешен. Добре, благодаря ви за този разговор и ви пожелавам успех. Благодаря. Това беше за днес, уважаеми зрители. Утре ще бъдем отново заедно, но ще посветим една голяма част от предаването на празника на студентите, 8 декември. За сега довиждане и хубав следобед!